Имаше период в живота ми, когато се налагаше да ползвам помощ на нетрадиционна а, медицина. Впоследствие осъзнах, че мога да правя и други неща със себе си, с тялото си, с ума си. Спомням си, че едно от поредното ми отиване на лекар с много витамини беше за един час $470. Аз работех за $600 на седмица и моя приятелка каза: следващия път, като имаш нужда от лекар, обади ми се, ще ти удара 10 на 15 тояги. Тояги е така пръчки дебели, които като удреш много боли. Ще излекувам от депресията. Една от лекарките нетрадиционни ми подсказа, че е хубаво да намеря хоби, нещо, което ми харесва, да правя нещо, което искам. И аз не можех да си сетя в този момент какво бих направила. Тя каза: какво ще кажеш да правиш йога? Викам: йога, всички там, нали, изпукани, облечени с някакви тънки клинчета, нали, кукли Барби. Аз не обичам да ходя. И тя каза: добре, тогава защо не си правиш йога вкъщи? Викам: и какво ще правя вкъщи? Чувала ли си за 5 тибетски елемента? Потърсих информация, намерих и започнах. Когато започнах да ги правя тези 5 тибетски елемента, без да отивам в класа на йога, където трябваше да седна на пътечката точно в определено време с някакви красиви дами около мен, които след класовете споделяха за скъпите си дрехи, които носят, клинчетата, които струват $75 едното. Аз започнах да ходя и да пробвам различни видове йога. Един ден на една, друг ден на друга, на друга. И така в един момент попаднах в един клас, в който беше много интересно. Влязох, както винаги, в последния момент и видях хора, които бяха повечето облечени в бели дрехи. Учителката беше в бели дрехи, беше с вързана кърпа на главата и започнахме класа, в който на мен ми беше леко смешно. Аз бях облечена в червено, клин, червен, потниче, червено. Никога не мога да забравя този пръв клас, в който аз, когато се прибрах вкъщи, имах чувство, че нещо се е случило с мен. Какво се случи ли? Винаги след класовете по йога аз се чувствах превъзходно. Аз можех да спя, аз можех да свърша много неща в този ден без усилия. Аз започнах да осъзнавам колко е ценен и важен живота ми за мен самата. И така, стигнах до момента, в който завърших за учител по кундалини йога. Благодарение на моя ментор Моника, която ми даде силата да повярвам в себе си, която ми даде не точно силата, тя ме насочи вътре към мен самата, с приказките си, с упражненията, които правихме. След вече 2 години преподавайки на живо и онлайн, осъзнах, че много хора наистина може би имат нужда да чуят моята история. И много хора може би искат да разберат какво е това кундалини йога. И не е ли страшно? Не е страшно. Не е страшно. След като 4 години се занимавам, не е страшно. Напротив, много е хубаво. В кундалини йога срещнах истински човеци. Хора, които винаги ще ти подадат ръка, хора, които
Не те осъждат, не те опрекват. Напротив, радват ти се. Когато ти се радваш и когато имаш от нужда от помощ, винаги помагат. На едно от събитията, на които присъствах, докоснах се до най-красивото в кундалини йога. Това е гонга. Гонга е инструмент, който малко хора са виждали, чували или насладили на неговото прекрасно звучене. Гонга е единственият инструмент, който може да влияе върху мозъка ни положително и да пренастройва нашите вибрации, за да можем да се излекуваме, да се почувстваме по-добре, да превърне енергията, която се е насъбрала в нас и не е на правилното място, да я преобърне и да постави точно там, където е нужно. Гонга е нещо, което дори да говоря за него, няма да се разбере, ако не се усети. След всичките тези промени в света относно събраните, за да можем да се срещаме на живо, и гонга млъкана, тъй като той е единственият инструмент, който не може добре да се чува. Но аз рискувам да пробвам да го направя за всички, които искат наистина да се докоснат от този звук на гонга. Искам да ви разкажа нещо, което се случи в един от класовете ми по кундалини йога. Аз всеки път по време на медитация правя гонг. Медитация и една от моите ученички много често довеждаше своята дъщеричка, която беше на 5 годинки тогава. През цялото време детенцето си рисуваше, правеше някакви нещица, докато майка му и ние всички се занимаваме с интересни упражнения, които понякога, бяха толкова интересни, че другите ученици казваха: ти няма да ни се смееш, какво правиме? И когато започна гонга, то както си рисуваше, остави химикала, остави молива, всички ученици бяха на пода, лежейки, завили се с одеялца, с затворени очи в тъмното, а то застана срещу мен и започна да танцува толкова свободно. Беше божествено да я наблюдавам. Малката принцеса дойде близко до мен, аз си дадах малът. Малът, това е се казва дясната ръка. Ако гонга е лявата, това е дясната. Нищо не можем да правим добре без да имаме двете си ръце. Така и гонга има лява и дясна. И дадах да го направим заедно. Надявам се в времето, в което можем да го направим на живо, да се чуе добре гонга и да се насладите на него. Ако ли не, ще можем да направим поне една медитация, която ни е дадена, за да можем да преодолеем по-лесно и да уравновесим енергията си по времето на тези тежки времена, които настъпват в момента в годините на Водолея. Тежки са, ако ние не знаем как да преодолеем и как да уравновесим енергията си. Тогава са тежки за нас.
Когато ние знаем къде да насочим енергията си, тогава е много по-лесно. Така че ви трябва 3 минутки, за да направите тази медитация. И това ще се случи след малко. До скоро. Седнем.